Стана общински и 14 години ние не можем да влезем вътре. Отряза тука, спря ни водата, смени ключарката, да прави безостанци, всичко го е заградил, ние не можем да влезем вътре. Представяш ли си? И приветстваме с добре дошли на нашия митинг, посветен на борбата с корупцията, съпътстваща и съсипала общината през последните 14 години на управление. Благодарим ви за вашата смелост, защото да се покаже такава позиция в Сатовча, която се превърна в синоним на страха, е равносилна на подвиг. Не мога да ги търпя. Имам решение от всички станции. РДНСК, ДНСК, РИОКОС, становище от всички станции. Архитекта всички ми ги признават, издават мерки за узаконяване. Може да го видите. От дата 5, 9, 12 година. Главният инженер Балев, най-големият идиот, трябва да се разпъне на тази бърба. Той ме смъкна като адвокат Барсев. Те мошенници. Дойте да видите какво строителство се води в Алкосел, ще ви пани шапката. Улицата, където до къща там се води асфалтирана и канализация, няма нищо. Над 60 метра кардалум се направи с лични мои средства, с моето семейство. Без съвета да ми даде 1 лев. Обърна се към съвета, те ми викат, ние ще те караме в затвора. Това са думите на селския и общинския кмет. Защо искат да съборят моята къща, а имат да направят и къщи зад моята, извън регулацията незаконни. Нямат никакви документи. До кога ще ги търпиме такива идиоти? 1997 година в другото правителство беше инженер Балев. Ние с моя син чистиме Бълкосел, Абланица, Годешо и Сатовча с Снегорин. 1 лев не ми е заплатено. А сега 8 машини чистят. Откъде ме намират пари да ми плащат? А делят ги по-братски. Не може да ги търпиме. Аз бях един от организаторите на ДПС. Всички честни хора, къде бяха на ДПС, всички напусна, остана идиотите. Благодарим на хората, че не слуша, има и много, мога да предоставям документите. Имам един болен въпрос. Мъжът ми беше пазач, беше шофьор в БКС и преди 1992 година пред нас злополука пострада, тук всички хора точно знаят. Затрупа го един канал, щупи му се таза, пикошни му хрумаспука, двата крака, 52 дни стоя в Гоце Делчев на Истензе. 6 месеца не проходи. После продадоха го БКС до там на някой си строен инженер Перник и господин кмета сложиха и друг пазач, а мъжа ми 17 години след това беше пазач. За съжаление той днес е в Благоевград. Трудово, правна и консултация да се справя, не може да се вземе пенсия. Дами и господа, аз съм един от пострадалите от кмета Арбен Мименов от село Вълкосел. Като всички хора аз съм построил къща с всички изрядни документи. Но за съжаление кмета харесва мястото покрай моя къща и решава да го присвои. Но за да няма никой до него, той ми взима парцела заедно с къщата. Забележете, заповядва на поземлена комисия, устно, която му е подчинена да го вкарат във владение. Заграбва 7 дека. Като моят имот заедно с още 400 квадратни метра ги прехвърля на Младен Ананиев Хаджиев, след като се здобива с натурален акт. Това е с цел да се прикрива от властта. Нашият съсед
на който са готови да изпълнят всяка негова поръчка, само нас да не шмачкат като мишки. Моят свекър е участвал 7 години във Втората световна война, да се освободи България, да сме свободни, да живеем свободно в демократична държава. Ние до сега не сме видяли един ден свободен. Ние сме мачкани като мишки и живеем по турско робство. Аз не мога да кажа. Има много за този нашия съсед, който преди 1 година дойдоха, написал една жалба, като ли е написал Иван Вазов. Извикаха ни пред дома ни на къщата, започнаха да четат една такава жалба, която беше написана от 10 листа. Всичко за нас, че ние едва ли не трябва да умреме, трябва да си махнем дървения навес, в който живеят животните, отглеждаме животни, да се махнем терасата. Ние се стресирахме, беше ми застрашен живота, беше ми на мене застрашена и работата. Господа общински съветници и към вас, господин кмет, и всички ваши заместници, всеки с нещо зает, аз, вашия избирател и работодател, на поредната сесия наблюдател, констатирам, не вървят нещата и виновници сте ви в общината. Подавам жалби, молби, сигнали. Според вас, кучета не яли. Аз идвам тук, за да ги ви кажа по изключително отговорен начин, че ние сме в състояние да освободим община Сатовча от това феодално робство. Стига вие да го поискате. Независимо дали е председателя на районен съд Гоце Делчев, независимо дали е някой корумпиран прокурор или полицай, ние ще стигнем до край. Ще извадим истината.